Дами и господа, този поздрав е специално за Киро и Енил Мес от Асеновград. Айде, Киро, наказвай, брат! Мафиоти, тарикати, патрони, джамбази, всяка мишка в краката на Киро лази. Боксове, ножове, бухалки и пистолети. От Киро още два юмрука не сте оцелели. Интриганти, филмари и злобари, дразнете Киро още и ще има шамари. Купелета долни от Киро на страна, да не ви накаже рязко в нощта. Се на хората в устата, но никога в краката. Киро и Енил Мес от Германия разказва ви играта. Ляв, десен и от Киро ще си отнесе. Не се бавай с Киро, да не бъдеш обесен. Не се прави пред Киро на интересе. Да не набираш 112 номер спешен. Пазете се от Киро, влезне ли в фаза, мачка всичко живо, нали ви каза? Мафиоти, тарикати, патрони, джамбази, всяка мишка в краката на Киро лази. Боксове, ножове, бухалки и пистолети. От Киро още два юмрука не сте оцелели. Интриганти, филмари и злобари, дразнете Киро още и ще има шамари. Копелета долни от Киро на страна, да не ви накаже рязко в нощ.